материалите. Натискам върху да, цифрата. Да, номера. Номера натисни. Натисна ли? Трети еди. В кюшето, другото кюше. Преглед и гласуване. Готово. Толкова ли? Готово му бюро. Добре, следващата. Дай се. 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 Йосиф. Кой номер беше? Йосиф 19. На машина ли ще гласуваш или? Дай един бюлетин. На бюлетина, дай на бюлетин. Може на шеф. Жена ти гласува на машина. Тя е умна. Зима. Айде се прави, нали? Да. Там вътре ще. Вътре. Уиски има ли вътре? Има, има, да. Уиски има ли вътре? Има, има. А, да, че е по-голем. Излъж там. Е, по-голем ми, как го прави? Да, не, да, да, да. Затвори. Още е тази към. Няма проба. Още е тази към. Здравствуй. Още е тази към. Къде? Ти го сгъни, сгъни ли? Сгъни го. Обърни обратно. Трябва да е по Едус. Обърни го се обратно. Обратно го обратно. Рейхеди. Класувам. Така. Аз съм бърз. По другото. Ето. Да. Айде. Нека да е върху. Ето тук един подпис. По другото са и да върна. Ермиге, че му ще трябва. Ето тук един подпис. Благодаря. Да, я абсолютно. Айде следващия. Народът е след 4 години вече, да се надявам. Айде го. Биля ми ручен, видиш на тя бях шана. Шала фанова. Kıymet, vardır, meli, meli falan olursun senin.